Ще направим едно малко по-различно четене сега на вашите отношения. Първо трябва да си ги познаете. Да видим. Ако си ги познаете, останете до края на видеото. Ако не, това видеото значи не е за вас. Едно малко по-различно четене за вашите отношения, да видим как ще ни се получи. Така, мисля, значи, знаете, значи, айде да видим какво ще се получи сега. Ето кулата. Абе, сега, кажете ми какво е това нещо, айде кулата. Още първата карта. Не, направо. Ето. Осмица меч. Луна. Император. Значи, това е един човек, който вашия човек, който е стабилен човек, който гони си задачите, много държи на материалната част от в неговия живот. Човек, който сутрин пише, значи сутрин, обед и вечер, този човек ви пише смс и ги трие. Общо взето, така, значи, преди да изпрати съобщенията и накрая си казал така, че всичко оставя на съдбата. Тя да реши какво да прави, каквото съдбата направи, това оставя се по течението. Много. Това за мен е баси борбата. Значи 33 съобщения пише сутрин, обед, вечер, мисли за вас, а не ги изпраща и после съдбата да решава. Защо след като има чувства, след като има мисли този човек за вас? След като без вас той да се чувства добре, чувства една самота, чувства студенина, чувства бедност, чувства се... не се чувства добре без вас. Защо след като има такива чувства и мисли желания към вас, този човек чака космически знак с неонови букви? Защо? Не разбирам. Аз също не разбирам. Това е крал, който не само, че мисли за вас, но вие сте емоционално твърде дълго се присъствали в неговото съзнание като спомен, като някаква надежда, като някаква липса. Някакси човека вече не се чувства добре без вас. Той иска едно ново начало, което да тръгне към ново начало. Понеже доста осезаемо вече се вижда вашата липса и доста осезаемо чувства, че вие вече му липсвате. И че се е затворил твърде дълго време, разбирате ли? Твърде дълго време е бил контролиращ, твърде дълго време е бил императора. Твърде дълго време е бил контролиращ, твърде дълго време и енергия е влагал за да може да държи нещата под контрол, но вече нещата излизат извън контрол, защото просто няма как да останат в една и съща ситуация. Човека изпуска контрола и липсвате му, не се чувства добре на такава дистанция с вас, която се намирате. Затова вашата липса го кара да действа. Значи той е готов да действа. Защото ако не действа, то вие продължавате напред без него. Просто тук по тази карта магът наистина ще действа човека. Наистина ще действа. Въпросът е вече как ще действа. Въпросът е как ще действа обаче. Какво ще направи вече? Тук натам малко пак нещата се усложнят. Така, тук ще се види реално картинката. Без вие да поддържате тук връзката. Излиза се от този период периода на много безсънни нощи, на напрежение, на тъга. На този период вече излиза. Приключва за вас, защото този човек ще се появи
и ще стане вече ясно как ще се продължи напред във вашите отношения. По принцип има индикация как ще продължат нещата тук по тези карти. Доста красноречива, но ако желаете да разгледаме случая, да продължим този разклад, може да ме намерите налично или на телефона, който е в акаунта, за да довършим тази история, защото е доста интересна. Така че ще ви очаквам до скоро.